Здравейте, аз съм Неви и сега ще си поговорим за астрология. Добре дошли в Curly Cup Astrology, един канал с доста видеа, в които ние ще си говорим само за астрология. Как можем да използваме астрологията така, че да се самосъвършенстваме и да прогресираме. Да използваме силните си страни, така че да успяваме и сега и за в бъдеще. Както и как да работим върху слабите си негативни черти и всъщност да се превърнат те в наши силни. Откъде са започнали всички стереотипи, защо ги има за зодиите, как можем да използваме астрологическата енергия всяка година, всеки месец, дори всеки ден, как можем да се възползваме успешно това нещо, както и как можем да анализираме и да предвиждаме успешно връзките си, взаимоотношения с останали хора, нашата съвместимост с останалите. Как можем да използваме астрологията по най-добрия начин. И така, добре дошли в Curly Cup Astrology и нека започваме!